Казвам се Ивайло Райков и съм секретар на Народно читалище Изгрев в град Долни Чифлик. Работя на тази длъжност близо 13-та година. Читалището поддържа 13 колектива, като те са в различна възрастова група. Имаме народни танци, народни песни, група за автентичен фолклор, стара градска песен, джаз и поп пеени, народен хор, школа гайда, акордеон, пиано, възможности за тамбура, но нямаме желаещи за тамбура до момента. Опитваме се да обхванем всички стилови на вокалните изпълнения и на танците. Долен Чифлик е читалището, което не взема никакви такси на самодейците си. Виждам, че по някои големи градове има такса за участие. Тук има и клуб за народни хора, където такса читалището не взема. Опитваме се по някакъв начин с бюджета, който разполагаме, да плащаме хонорари на ръководителите и такси не се плащат от децата. По простата причина, че не всеки родител в тези времена има възможност да заплати такса. След пандемията се оказа, че децата, жителите някак си са зажаднели за култура. Групите и залите се напълниха още в първите дни. Разцепихме групи на две, защото залите не можеха да ги съберат. Сами изявиха хора, които създадахме коледарска група. Получихме спонсорство от странични хора, които им купиха калпаци и амуруци. Имаме 11 коледара. След това беше лазарки. Сами дойдоха хора да търсят помощ за лазарки. Имам чувство, че хората се връщат към бита и към културата. И най-хубавото е, че една част от тях продължават в музикални училища. Разполагаме с преподаватели, смея да твърдя, които са на доста високо ниво, които всички са с музикално образование, завършили са и миналата година продължават нашите деца след тяхната подготовка да учат в музикални училища, като хуманитарна гимназия. Тази година имаме кандидатка за ВИТИС. Основната цел и план е да затворя кръга един вид. Да направя ансамбъл детски. Както сега има гайди, до година надявам се да има и кавале. Деца да пеят и да танцуват заедно. Това е нещо, което може би искам да се случи като детски състав. И просто колкото се може повече деца да влизат в тази сграда, опитваме се по някакъв начин да я поддържаме и да я развиваме. И това е. Просто да бъде затворен кръг към музиканти, танцори, певци, да си правят сами децата спектакли. И лека по лека мисля, че го постигаме, защото знам какво беше, виждам какво става, надявам се и хората да го оценяват. Знаеш ли?